Разпространената журналистика се превръща в пропаганда. Абонирайте се за свободата в YouTube канала на Видимо и Невидимо. Как осъзнатото мислене да стане етична основа на правилно поведение? Защо част от българската армия и службите за сигурност са пробити от Русия? Вместо лъжи за миналото, памет за бъдещето. Рецептите на истината. Абонирайте се за канала на Видимо и Невидимо в YouTube. Здравейте, скъпи приятели! Това е предаването Видимо и Невидимо с рубриката Път към съвършенството с мен Нина Ненова и Нино Нинов. За да участвате в нашата анкета, сканирайте QR-кода, който виждате на екрана. По време на срещите ни разкриваме древното познание на езотеричното учение Кабала. В днешното издание ще се спрем на темата за любовта. Предстои ни да разгледаме най-важната човешка добродетел. Тя е, може би, най-обсъжданата в литературата тема. Любовта е най-ценният ни помощник по пътя на духовната еволюция. Освен това, тя е най-вълнуващото чувство. Както и да го погледнем. За това ще обърнем специално внимание в рамките на днешното предаване. Здравей, Нино! Готов ли си да поговорим върху тази вълнуваща тема? Здравей, Нина! Радвам се, че отново сме заедно. Добър вечер на нашите зрители. Добър Изключително вечер. особена тема. Много важна, разбира се. И аз се радвам, че днес ще разгледаме тази тема. И до сега винаги ти си започвала с въпросите. Този път ще ми позволиш аз да започна. Добре, и да питам първи. готова съм. Готова ли си? Готова Добре, съм. можем ли да дадем някакво адекватно определение на термина любов, на любовта? Ще ти отговоря последния начин. Любовта наистина е най-вълнуващото чувство и най-важната човешка добродетел. Самата любов има алхимичното свойство да направи голямата трансформация в човека. Според Кабала, любовта е божествената светлина, която достига до нас и ражда обичта между хората, ражда това привличане между хората. За да може човек да я получи, той трябва да бъде готов за нея, т.е. трябва да се потруди, за да стигне до любовта. В дървото на живота висшата проява на любов е показана в шеста сфера, която се нарича красота или още Тифарет. В превод Тифарет е слава и величие. Именно любовта е нашата слава и величие за душата. Може би. Красотата или шеста сфера се намира в центъра на дървото на живот. Тя крепи цялата конструкция на това дърво. Затова и тази шеста сфера е сърцето на дървото на живота, чието предназначение е да внесе равновесие в живота ни. Едната ос, свързваща земята и небето, е разположена вертикално, а другата свързва хоризонталните сили на разширението и ограничението на мъжката и женската енергия, на даването и на получаването. И именно това е голямия урок, който всички ние учим тук на планетата Земя. Да получим, да постигнем едно равновесие между тези сили. А защо е важно равновесието? Ще отговоря чрез цитат от Далай Лама, който казва: аз вярвам, че ключът към трайното щастие и мир в света е постигането на вътрешна хармония, равновесие и баланс. Да, това мога аз да кажа за любовта. Аз имам сега въпрос. Какъв според теб е духовният корен на любовта? Може ли да ни го обясниш? Ще се постарая да обясна. Така като те слушам, друго си една жена да говори за любовта. Благодаря ти за изчерпателния. Ние жените се стремим към тази любов, въпреки че тя е важна за всеки един човек. Да, и сега ще кажа няколко думи точно защо жените трябва да говорят за любовта. И ще използвам и въпроса, който ми зададе. Какъв е духовният корен на любовта, откъде проистича тя? Мъдростта на Кабала, разбира се, има отговор на този въпрос, който иначе е доста труден за доказване, но Кабала го доказва. И в случая се налага да използваме инструментите на гематрията. Аз съм обяснявал в едно предаване какво е гематрията, но беше отдавна и зрителите повечето сигурно не знаят. Гематрия е един дял от Кабала, който се занимава с изучаване на числовите стойности на думите. Събират се числовите стойности на всички букви, които образуват думата, и сбора представлява числовата стойност на самата дума. И затова сега ще използваме инструментите на гематрията, за да докажем какви са духовните корени на любовта.
И така няма да бъдем голословни. Да. Така че гематрията, т.е. числовото значение на думата ахава, което означава любов, и ехат, което означава единство, в иврит е еднаква, по 13. Според Кабала това означава, че тези две думи имат един и същ духовен корен. Тоест същността на двете думи, на любов и единство, ахава и ехат, е един и същ. Една и съща същност. Ако съберем числовите стойности на тези две думи, това означава 13 плюс 13, получаваме числото 26. Посветените знаят какво означава числото 26. Това е гематрията на непроизносимото 4-буквено име на Твореца, което аз също няма да произнеса. Ще го кажа буква по буква: Юд, Хей, Вав и Хей. Това означава, че любовта и единството проистичат директно от самата същност на Твореца. Любовта и единството проистичат от там. Ето защо чрез култивиране на истинска любов човека може да се възвиси и да се приобщи директно към самия наш Създател. Такъв е дълбокия смисъл и огромното значение на Кабала за всеки човек, който е тръгнал по духовния път. И само да допълня нещо. В оригинал името на Ева звучи Хава. Не е Ева, а е Хава. А Хава е любов. Тоест жена и любов. Жената е любов. Да, жената е, или поне би трябвало да бъде любов. И затова е хубаво жената много да говори. Много добре ще бъде. Да, ако всяка жена се превърне в... Да. Затова е хубаво жената да говори за любовта. Аз ще ти партнирам тази вечер, разбира се. Няма да остава нещата така. Но едно е да говори мъж по тази тема, съвсем друго е да говори жена, така че аз отговорих на това въпрос. Аз знам, че ти си писал доста по темата, така че през това поглед също е много важен за тази тема. Така е, да. Още един въпрос, разрешаваш ли? Да, разбира се. Има ли разлика между състоянието на влюбеност и любовта? Защото ние знаеме, обичайно си представяме влюбването като любов и затова искам да те питам дали състоянието, когато човек е влюбен, е равносилно на любовта. Не е равносилно. Различават се двете състояния, въпреки че повечето неосъзнати хора харесват състоянието на влюбеност. Защо? Защото тогава е най-голямата еуфория, тогава си с розовите очила, виждаш света по най-красивия начин и най-важното е виждаш човека до себе си идеален, идеализираш го, но това е само една фаза. Състоянието на влюбване не може да се случи така. Днес решавам, че ще се влюбя в някой си. Това не става. Това е Нептуновото проявлението на планетата Нептун. Нептун е самия Бог, самия Творец. Тоест, той ни дава шанс чрез това влюбване на един по-късен етап, когато паднат розовите очила, да направиш един съзнателен избор и да стигнеш до любовта, да развиеш това чувство. Но аз смятам, че започваме оттам. А ти какво мислиш за влюбването? Да, аз ще се въздържа от мои лични преценки и изказвания, ще се придържам строго към това, което Кабала дава като определение и тълкования. Да. Състоянието на влюбване, трябва да кажем, че не притежава капацитета да продължи дълго време, защото е породено от стремежа за запълване на липси. Да, така е. Влюбеният индивид, почти подсъзнателно и даже напълно подсъзнателно търси външен фактор, който според него би могъл да компенсира тези различни видове липси в него, недостига. И човека напълно погрешно си мисли, че неговия партньор ще свърши тази работа, което естествено никога не се случва. Да. Аз не съм чул някога да се е случило. Използвам смело термина никога, защото мисля, че е така. Тук съм напълно съгласен. Сега при влюбването обичайно се стига до една непризната търговска сделка, при която всеки очаква от другия да даде нещо. Нали, да има размяна. Обичам те, ако ме обичаш. Например, това се прави с цел да се попълни въпросния недостиг. Дали това ще бъде сигурност, дали ще бъде нежност, дали ще бъде подчинение, грижа, закрила, уют, все такива неща, които в човека липсват. В съвременно общество се изискват и материални притежания. Да, и материални притежания също. Нали става въпрос за неща, които в човека липсват, той търси да си ги компенсира, да ги навакса от някъде другаде.
Обаче, когато изтече там известен период от време и става ясно, че партньора не е в състояние, а той не би могъл и да бъде в състояние да свърши нашата работа, т.е. да запълни липсите в нас, тогава започва разпада на връзката. При всеки човек е различно. При някой година, при друг месеци, при трети 2 години, 3 години, но разпада в един момент на лице. И пак тогава в едно напълно неосъзнато състояние и със същия вътрешен недостиг човека отново се хвърля в следващото влюбване и пак с такива едни илюзии на празни надежди. Следва нова вълна от еуфория, докато не настъпи следващото отрезвяване и така отново и отново, докато в един момент не се усетиме, че ние вече сме презрели. Обаче толкова дълго търсения идеален съвършен партньор така и не се е появил в живота. Така че всъщност проблема е в самия човек. Проблема е в човека, да, разбира се, не е в партньора. Винаги е в човек. Партньора е вид учител, който ти помага. Абсолютно да. Така че това е моят отговор на въпроса, който ми зададе преди малко. Добре, благодаря ти. Много е хубав отговор, харесва ми. Да, тази любов е обаче далече от съвършената, защото е обусловена, нали? Да, били ни разказал. Колкото и да ни е неприятно е да го кажем, но това е факт. Такова е истинското лице на заблудата, която наричаме любов. За съжаление, всъщност можем да кажем, че е някакъв вид любов, но е обусловена. Обусловената любов зависи от изпълнението на някакви условия. Да кажем, аз ще ти дам това, ако ти ми осигуриш онова. Аз ще ти дам закрила, ако ти ми създадеш уют. И все е такива едни, ако ми дадеш, и аз ще ти дам, ако ти не ми дадеш, аз нищо няма да ти дам. В такъв смисъл това е обусловена любов, защото има определени условия. Хората дори някои не го признават, други изобщо не го осъзнават, но двете страни във връзката са склонни да предложат нещо, само ако получат нещо друго в замяна. Трябва да има бартер. Да. И когато условията по тая сделка не изказани, нали така, когато тези условия спрат да се изпълняват, тогава вече настъпва така наречения край. Колкото и е тъжно, това е положението с нещата свързани с влюбването. Да, всъщност това е обикновената взаимна човешка любов, в която най-често хората са неудовлетворени. Какво би ни казал за безусловната любов? Ето това вече е нещо истинско. Безусловна любов, този отговор се крие. Всъщност това е истинската любов, безусловната любов. Да, точно така. Той отговор се съдържа в самия термин безусловно. Без условия. Да. А да обичаш безусловно означава да даваш без условия и най-вече да не очакваш да получиш каквото и да било от отсрещната страна. Точно както го прави Творец, извинявам се. На нашата планета обаче, заради ниското духовно ниво на хората, които сме тук... Може би заради материята. Тя има основно значение. Точно така. Да, материята но това чувство отсъства. Аз не знам колко човека са способни на истинска безусловна любов. В никой случай не включвам себе си, аз съм далече от тези неща. Просто предаваме знанието на Кабала, защото има смисъл да бъде казано това, но да даваме примери. Най-близък пример, но не и на 100% е да кажем любовта на кучето към човека. Да, безусловно кучето обича, да. Човека може да прави с него каквото поиска, може да го блъска, може да го рита, може да не го храни, може да го обижда. Каквото си помислиме, може и да го гали. Но кучето изобщо не променя своето отношение към човека, то го обича безусловно и напълно. Да. Това е единствения, пак казвам, не на 100%, пример, който може до някъде да бъде, чрез който може да бъде охарактеризирана безусловната любов. Но все пак тя не е между човек и човек. Ще избързам, извинявай, но ще избързам да не ми зададеш следващия въпрос, аз ще отговоря. Защото всички тогава казват, ами ти какво ще кажеш тогава за майчината любов? Майчината любов обаче, за съжаление, не може да бъде пример за безусловна любов, защото майката приема детето като себе си. Всъщност тя обича безусловно себе си, а не някой друг човек, защото детето и тя са едно и също за нея, за майката е едно и също нещо. Тъй, че
Не можем да дадем пример чрез майчината любов. Тя не е подходяща в случая. И искам да кажа, че водещото намерение в една връзка, хармонична връзка, трябва да бъде опознаването на любимия човек в дълбочина. Тоест, какви са неговите желания, какви са неговите цели, какви са неговите потребности, какви са предпочитания, с идеята да помогнем доколкото е възможно за по-пълното удовлетворяване на тези цели, стремежи да и го обичаш желания. такъв какъвто е. Да, такъв какъвто е. И да живееш заради самата любов. Тя първо преминава през теб тази любов. Точно така. Винаги трябва да гледаме на нашия Помага първо на теб тази любов. Да. Това е най-силната енергия. Да. Има нещо важно, което мисля, че трябва да кажа, Да. преди да завърша с отговора, и това е, че винаги трябва да гледаме на партньора, поне така твърдят големите мъдреци, като определен аспект от проявленията Аспектът на нас. Твореца в този свят. Каквито И- сме и ние, разбира да. се. Не трябва да забравяме, че когато служиме на нашия партньор, ние всъщност служиме на определен аспект от Твореца. Абсолютно. А щом служим на Твореца, понеже и ние сме негов аспект, значи служим на самите себе си. Да. Това е едно важно Съгласна съм. уточнение и аз благодаря за този въпрос. Мисля, че беше достатъчно това, което казах. Благодаря ти. Дай ни отговор на следващия въпрос. Как да обичаш някой, който е толкова различен от теб самия? Да, това е една много, много трудна задача. Но най-важното кабалистично правило, нека да забравяме, обичай ближния така, както обичаш самия себе си. И как го обясняват мъдреците това нещо, това правило? Те го обясняват с първоначалното сътворение на човека като андрогинна същност. Тоест мъж и жена в едно. Да. Така е било при сътворението. И една от причините за разделянето, тя не е единствена, но една от причините за разделянето на това единно същество на две отделни разнополови същности е желанието на Твореца да ни осигури възможността за стремеж към повторно единение. Да. Това е една от главните цели при разделянето. Това може да стане като се научим да обичаме истински. Това е начинът, няма друг начин. Чрез любване не става чрез истинска любов. Защо? Защото любовта е общност, тя е свързване, тя е съединяване на частите в едно. Ние го доказахме чрез примера с гематрията. Любов и единство, имат имат един и същи корен. Да. Те проистичат от едно и също място и това е самият Творец. Сега, ако мъжа успее да обича искрено своята жена и доколкото тя е негова противоположност, това означава, че той се е научил да обича външното, да обича непознатото, да обича това, което е противоположно на него. И това е един труден, но пряк път към самия Творец. И първото нещо е да приемеш това различие, а не да го отхвърляш, защото... На първия етап е точно докато го отхвърляш, то няма как. Първоначално се научаваш да го търпиш, на втория етап се научаваш да го приемаш, на третия етап трябва да се научиш да го обичаш. И да го разбираш. И да го разбираш. Да го разбираш, не съм много сигурен, но във всеки случай тези три етапа са налични. Всъщност можеш да го обичаш без да го разбираш. Да. Чудесно. Не знам доколко може, опитваме се да правим тези неща, колко успешно ни се получава вече е друга тема. Други хора трябва да говорят с нас, но сега искам да ти задам като към жена, аз един такъв въпрос в крайна сметка. След като изговорихме тия неща, какво според тебе представлява любовта? Само безусловната любов е истинска и вечна, защото тя идва директно от източника. Бог е любов. Бог е чист алтруист, а това означава да даваш без очакване, да обичаш другия такъв какъвто е. Казахме го вече няколко пъти. Безусловната любов още означава да обичаш всичко и всички, да обичаш цялото творение, защото то е директно проявление на Бога. Есенцията на учението за любовта гласи да се слееш с божествената любов, означава да даваш на останалите с ясното осъзнаване, че даваш на самия себе си. А в крайна сметка и на самия Творец. Без любов и без обич човек не може да бъде във връзка с Бога. Любовта е качество на душата.
човек, който мисли, че може да живее без любов или обич, има материалистично мислене. За секунда. Да. Много съм съгласен. Съжалявам, че те прекъснах. За обич ли? Не, защото ти каза, любовта е качество. Повечето хора си мислят, че това е чувство. Не, качество любовта е на качество и добродетел. Благодаря ти. Качество на душата. Човек обича чрез клетките на ума, на сърцето, на душата и на духа. Тези 4 аспекта са много важни. Любовта е толкова по-силна, колкото повече добродетели има човек. Колкото по-голям е неговия ум, неговото сърце, неговата душа, неговия дух, толкова е по-силна любовта му. Така аз мога да ти кажа, това мога аз да кажа за любовта. И ти достатъчно много каза, аз много благодаря за това. Радвам се. Ако има време да кажа едно изречение... Има, да, имаме време. Добре. Около 5 минути. Това да. Да кажа и аз нещо по този повод, като един завършващи думи. Любовта, да кажем така, не е един водопад от чувство на еуфория, както ние си ги представяме нещата, включително и аз, разбира се. Тя не е нещо, което идва и така от само себе си. Говорим за любовта, не за влюбването. Пак дебело да почета за безусловната любов. Не може да дойде така от само себе си или пък изобщо не се появи. Истинската любов не идва като награда за дълго и търпеливо очакване, както повечето хора седат и си мислят, аз ще си седа вкъщи и ще бъда много примери и в крайна сметка любовта ще дойде. Може и да дойде, но може и да не дойде. Защото тя идва благодарение на постоянните усилия да бъде създадена. Да бъде създадена. Да бъде създадена и да бъде отгледана, така както примерно се отглежда едно цвете в саксия. Точно така, ежедневна грижа. Ежедневна грижа трябва. Нещо, което 99% от населението не можем да го постигнем. Аз не случайно казах, че на тази планета това чувство се случва изключително. Това качество се постига много трудно и много рядко. Аз искам да ти кажа, че в следващите 20 години, като започнем сега от тази година, основният урок, който е предоставен пред човечеството, това е развиването на безусловна любов. И пътя, ако някой си зададе въпроса, добре да е как да развия тази безусловна любов, започваш с подобряване на теб самия. Развиване на духовност и увеличаване на светлината. Когато ти увеличиш светлината в себе си, тогава ти си изпълнен с толкова много енергия и има какво да даваш на другия. Преди това няма. Защото казахме, че любовта, всъщност това е божествената светлина, която достига до нас. Точно така. За осъзнатия човек, аз допълвам нещо още малко, за осъзнатия човек любовта е избор. Избор, точно така. Тя любовта не е избор. Резултат от външни някакви условия или някакви външни събития. Трябва да бъде въпрос на избор и никога, тя няма да дойде никога, ако сами не изберем да изживеем. И тук се включва нашия ум, който е уникален и брилянтен. Да. Съзнателно да избера да обичам. Точно така. Ето това е да избереш да обичаш неща трудни, но... Съзнателно. Но така трябва да бъде. Да, любовта е избор. Да. Само безусловно... Последно изречение казваме и включваме. Само безусловната любов е истински и вечна, защото тя извира директно от източника, нещо, което ние доказахме. Абсолютно вярно. Почти в самото начало на предаването. Това е, според мен, един добър завършен. А не знам дали усещаш, докато говорим за любовта, как изведнъж се повишава цялата вибрация и енергия. Да, определено. Става леко, свободно. Нали? Това е енергия. Любовта е енергия. Да, точно така е. Любовта и то много фина, много истинска енергия. Да, това, което обясних, единствено любовта притежава качеството алхимия. Така. Тя прави цялата трансформация в нас и не случайно, когато човек живее в енергията на любовта, той получава изцеление. Да. Нали, много болни хора, има много случаи, когато човек е болен и изведнъж влюбва се или развива повече любов по някакъв начин, той оздравява. Така, точно. Това е пътя. Да.
Напълно съм съгласен с теб. Да, Нино, благодаря ти, прекрасно беше. И така завършва днешното продаване на Видимо и невидимо, път към съвършенството. Можете да гледате всичките ни предавания в канала на Видимо и невидимо в YouTube, в рубриката Път към съвършенството. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото във Facebook. Можете да ни гледате по национална телевизия ВНТ, канал 6 Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосад Велико Търново, КИС 13 Русе и БАТ ТВ Петрич, където видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден. До следващата ни среща!